Вие сте с новините на TVN във вторник, 12 януари. Аз съм Анна Ковачева. Агресивни деца или агресивни родители? На фокус – агресията в училището. Взрив в Истанбул. Има убити и ранени. Поглед към времето от Флотската кула. Зачестилата агресия срещу учители не само от страна на родителите, а и на учениците е повод да надникнем в едно от предпочитаните русенски училища. Дали отношението на българина към образованието е продукт изцяло на подмяната на ценности, видоизменене на културната среда или самото образование не отговаря вече на интересите на новите хора? Стряскаща е статистиката, станала популярна тези дни. Тя сочи, че близо 45% от българските учители в училище са били жертва на насилие от ученици и родители, а 65% от преподаващите в детски градини също са били подложени на психически тормоз от родители. Шокиращите данни са на председателя на Синдиката на българските учители към КНСБ Янка Такева. Смяташ ли, че намесата на родители в учебния процес е пагубна за децата им? Да, смятам. Смятам, че подобна постъпка е проява на липса на възпитание и на образование. А смяташ ли, че подобни родители възпитават деца агресори? Да, смятам, защото това, което едно дете вижда в семейството, в семейната среда, това се възпитава. А как би реагирал, ако родител на твой съученик нагруби или обиди учителката ти? Ще ти бъде ли приятно? Не. Не. Защо? По много причини. Докъде може да стигне намесата на родителите в учебния процес и може ли да премине в агресия? Ще проверим днес. Как бихте посъветвали родителите да действат в ситуации, когато не са доволни? Да се обръщат към училището, да проявяват доверие към институцията, да разчитат на добронамереността на училището като институция и на училището като медиатор за справяне с проблема. Защото в училищата има специалисти, на които това е функцията и основната всъщност роля и присъствието им е точно в този смисъл. Да бъдат полезни не само на учениците, а и на техните семейства, защото проблемите излизат от семействата и се пренасят на територията на училищата. Преминаваме ли границата на здравословната намеса в училищния процес на децата си и толерираме ли проявата на агресия и неуважение към учителите и училището под различни форми? Вероятно, това е основният въпрос, който всеки родител трябва да има предвид, когато проявява естествения си инстинкт да бъде във всички ситуации с детето си. Ректор на Русенският университет Ангел Кънчев се избира днес на общо събрание. Четирима са номинираните професор Велизара Пенчева, заместник ректор по развитие, координация и продължаващо обучение, професор Красимир Ениманев, преподавател в факултет бизнес и менеджмент, професор Михаил Илиев, заместник ректор по учебната работа, професор Росен Иванов, декан на транспортният факултет. Преди обсъждането на номинациите и изслушването на кандидатите, член-кореспондент доктор Христо Бело се отчете за работата си през втория мандат като ректор на Русенския университет и представи акценти и достижения от втория си мандат. Заедно с провеждането избор за ректор, днес се избират и председател и заместник-председател на Общото събрание, както и председател на Контролния съвет. Репортаж за изборът на ректор гледате в късната ни емисия. Програма за развитие на читалищната дейност в община Русе през тази година предлага кметът Пламен Стоилов на вниманието на Общинския съвет. Акцентът е към средствата от външно финансиране и собствена дейност, извън държавния бюджет и необходимостта от допълнителни средства от Общинския. 23 са читалищата на територията на община Русе, 10 от тях са в Русе. В останалите населени места читалището обикновено е единственото място за разнообразяване на битността на хората. Оттам човек може да ползва книга от макар и оскъдния библиотечен фонд или местните хора да изявяват таланта си и да поддържат националните традиции. Това, разбира се, не са единствените функции на съвременното читалище. Според възможностите си, тази институция се опитва да бъде в крак със съвременното битие. През 2016 русенските читалища предвиждат повече активност за приобщаване на младите хора, работа с различни социални групи, увеличаване на библиотечните фондове,
иницииране на културни събития и участие в тях. Планират разнообразни клубни образователни форми. Дали е възможно и в каква степен би могла да се изпълни една такава амбициозна програма? От една страна, читалищните настоятелства да мислят по-активно и да действат. Има такива случаи в Русе, не един и два. А от друга страна, би трябвало да се работи възпитателно още сред подрастващите, за да израснат те като хора на гражданското общество, защото гражданското общество е доста широко понятие и работата в такава една типично българска форма, каквато е читалището, е част от това гражданско общество. Какво трябва се вижда и с просто око, особено през зимата. В читалищните помещения температурата трябва да е предвидената според изискванията за обществените сгради и дейности. За да има разнообразие на клубните форми, трябва да има и някакви средства за поддържането им. За да бъде читалищната библиотека привлекателно място за социални контакти, трябва да има възможности за обновяване на библиотечния фонд. Много неща трябва, за да бъдат българските читалища актуални в социалната среда. Други въпросът дали само желанието и инициативността е достатъчно за промяна. Най-малко 10 души са убити при експлозия в квартал на Истанбул. Експлозията възникнала малко след 10 часа местно време в историческия квартал Султан Ахмед, в близост до синята джамия. 15 души бяха ранени при взрива, а най-малко 10 са загинали, каза губернаторът на Истанбул в изявление на своя уебсайт. Според някои сведения, експлозията е била причинена от атентатор-самоубиец. Полицията е отцепила района и властите разследват вида на взривното вещество, съобщиха от кабинета на губернатора. Повечето от загиналите са германски граждани, предава Reuters, като се позовава на източници от кабинета на турския премиер. Ахмед Давутоглу е уверил германския канцлер Ангела Меркел, че подробностите от разследването за атентата ще бъдат споделени с германските власти. В последните дни по нищо не можем да разпознаем, че е зима. Необичайно топлото време зарадва най-малко русенци, но все пак има доста време до летния сезон. Флотската кула или кулата на Рождественски е известна сграда в Русе. В страната тя е единствената кула, построена за метеорологична станция и едновременно с това служи за наблюдателен пост на моряците от Дунавската флотилия. В нея е разположена хидрометеорологичната станция на Изпълнителната агенция за проучване и поддържане на река Дунав. В климата има, може да се каже, че има периодичност и цикличност на периоди, докато от 60-те до 80-те години на миналия век е било сравнително хладно времето. Вчера измерен с максимална температура за Русе 14 градуса и 70. Аз погледнах, значи на същата дата миналата година е 16 градуса и 80 максимална температура. Може ли да кажем, че това необичайно затопляне през зимния период е аномалия? Не точно. По анализа и на климата назад в годините, по статистиките, се е случило друг път. А според вас времето пошторяло ли е или не? Мисля, ние хората имаме по-различен поглед към нещата. Следим за точно определени малко елементи на климата. Може би от гледна точка на някои хора наистина е пошторяло. Като цяло температурите през зимата за страната са само с 1 градус по-високи. Част от причините за повишението на температурите са нарастващото излъчване на парниковите емисии в атмосферата и климатичното явление Ел Ниньо, което се повтаря през 5 години. Войнишките паметници в Русенско са подредени в изложба в фоайето пред пленарна зала на община Русе. Експозицията е събрала снимки на 67 военни паметника и на 29 паметни плочи в Русенско. Организатор на изложбата е Регионалният съюз на офицерите и сержантите от запаса. В подготовката на изложбата участие са взели 40 ученици от 3 училища в региона. Красимира Игнатова, служител във военния клуб в Русе, разказва, че децата са преминали обучение как да издирват и работят с архиви, исторически документи, факти и събития. Тази изложба е резултат от един проект на Министерството на отбраната, който имаше за цел да направи нещо за патриотичното възпитание на децата. Тя сподели още, че след като са били обучени, невръстните историци са обиколили, фотографирали и картотекирали паметниците в региона. За да ги има и да пазят паметта ни, са създадени групи, които доброволно да се грижат за тях.
Разкажете ни, защо са важни военните паметници за града ни? Войнишките паметници, особено по селата, се изграждат в периода между двете световни войни. И те най-често са паметници, които отбелязват загиналите в Балканските войни, в двете балкански и в Европейската, Първата световна, както я наричат там. Те са важни, защото всъщност говорят за истински, за реални хора. Техните синове или дъщери, техните съпруги, техните бащи и майки живеят в това село. И поколенията знаят кои са имената, изписани на паметниците. Паметната експозиция ще може да се види от русенци до края на месеца. От 20 януари изложбата ще бъде представена в регионалната библиотека Любен Каравелов, където ще остане до 25 януари. След това ще обиколи и останалите 7 общини в областта. Мобилна изложба 155 години Габрово град беше открита днес в зала Русе на Историческия музей. С нея Габровският регионален исторически музей гостува в Русе. Изложбата включва 30 тематични табла, разказващи историята на града. Експозицията 155 години Габрово град е резултат от проект по програма Култура на Габровска община и към нея е създаден многоязичен каталог, разказващ за историята на града от 1860 до 2015 година. Тази изложба всъщност разказва историята на Габрово като музейна експозиция. Например, ето виждаме този акварел, който е от френския архитект Ле Корбюзие. Това е един световен архитект, който всъщност откриваме го, аз не знаех, че идва в България, а той е идвал даже в Габрово, рисувал е църквата Свети Йоан там и виждаме един безспорен, много важен артефакт. Това, което е важно за развитието на Габрово като цяло, разбира се, е темата българският Манчестър. Развитието на Габрово като индустриален център. И виждаме поредица от фабрики и фабриканти. Фабриките са тези, които проследяват цялото развитие на Габрово в трите века, 19, 20 и в 21. И разбира се, фабрикантите са много важна тема, защото те кореспондират с темата за дарителите, за благотворителността, за това, което самият град е дал и на местните, и в национален план, разбира се. В изложбата са представени основни процеси на българското възраждане, общонародното движение за светска новобългарска просвета и неговите най-високи постижения в Габрово, първото политическо, общобългарско движение за национална еманципация чрез самостоятелна църковна йерархия, както и борбите за политическо освобождение. Такива бяха новините на TVN. След емисията новини гледайте предаването «Спортът отблизо». Останете с програмата.